момента на истината. Думите са ми малко да ви опиша колко е вкусна. Усещам, че това ще е много вкусно. О, да. О, да. Имам си нов фаворит. Уникална е, хора, уникална е. Буквално имам вкус на мляко с бисквитка Орео, който си хапваш и така. Но е фенси, става бързо и лесно. Има и кафе. Има парченца Орео вътре, които са мекички.